Здравейте! Днес започнахме дегустациите за сезона. Месец юли, месец август са ни пълни с много такива вкусни изненади, красиви кремове. Първия производител за днес е Николинка. Тя е от град Исперих, произвежда краве сирене. Днес тя е дошла да представи нейните 3 вида сирена, които от вчера са налични в магазин Натурал и магазин natural.bg. Сега тя ще разкаже по-подробно какви са, какво съдържат, начин на производство и така. Здравейте, казвам се Николинка Пенкова и заедно с моя съпруг и с подкрепата на нашите 2 деца създадахме през 2023 година малка бутикова мандра Меда. Тя се намира в град Исперих, в сърцето на Лудогорието. Идеята възникна от страна на моя съпруг, отначало малко на майтап, защото в къщи се консумират само качествени и чисти продукти. И така решихме да произведем малки количества млечни продукти, с които да покажем на нашите роднини, близки и приятели, че всяка храна може да бъде не само вкусна, но чиста, качествена и здравословна. През изминалите месеци потреблението нарасна и затова почнахме да търсим партньори, с които да промотираме нашите продукти. По тази причина се свързахме с магазин Натурал. В тяхно лице намерихме приятели и от днес имаме голямото удоволствие и щастието да работим с тях. Ние ще разчитаме на техния уникален търговски нюх, а те ще разчитат от наша страна на продукти, които са изцяло чисти и качествени. В момента предлагаме, както ние, така и в магазин Натурал, 3 вида сирена. Класическото бяло саламурено сирене, пикантно с мащирка и пикантно с мащирка и прясна зелена чушка. Сирената са произведени изцяло и само от мляко. Млякото се добива във ферма Агросис, село Веселец, област Разград. Кравите са френската порода Монбилярд. Нашите сирена са отлежали 45 дена, а в момента в магазин Натурал може да намерите сирена не само зрели, но и отлежали 6 месеца. Заповядайте в магазин Натурал физически или в техния онлайн магазин и си купете от нашите сирена. Ние и магазин Натурал ще бъдем удовлетворени и щастливи само тогава, когато видим потребителите, че вярват в нас, както ние вярваме в нашите продукти.